Всеки празник ненавиждам и рождения си ден. И бе ти предвиждам, щом празнуват покрай мен. Хелоуин е гаден, но дали ще разбера? Коледа защо не мразя? Много празници различни в календара си висят. Писнало ми е от веселбата и смеха. Майче нямам вече нерви и не мога да търпя. Ала Коледа не мразя. Вече много я харесвам, доста силно аз се двоумя. Но е време да призная, че е нужно да узная как така съм на ръба. Подозирам, че ще ме намразят и зловторниците даже. Ала Коледата свята, как да стъпча с краката чудно, кой ли да накаже и на всички ли да кажа? Коледа защо не мразя? Мразя кучета и котки, префасонени походки, слънцето дори намразих. Невъзможно ми е даже да работя за доброто, щом избрал да съм злото. Коледа защо не мразя? Детството ми бе ужасно, ала Коледата бе мечта. Тъй, че няма как да отрека, че я очаквам за беда. Нали така? Да, как да ти докажа, че съм лошото момче и че мога без да мигам да прекарам нощи две. През главата ми минават най-ужасните неща, ала Коледа не мразя. О, какво пък? Купон да става. Но защо ли? Коледа, защо не мразя? Просто съм дълбоко изгарящо безразличен.